ще правим? Така, здравейте! Днес какво? Въпросът почти. Откъде е от въпроса? Как очакваш някой момче ти предложи? Ето така. Ето, аз не се вижда! Кажи ето така. Ето, моли. Как очакваш някой момче да ти предложи? Ами, как очаквам? Ето! Ето така очаквам. Ето така Ето виждам. гледайте сега.